H2O. С участието на Кари Бахайн, Клеер Холт, Фиби Тонкин, Ангъс Макларан. Ало? Здрасти. Изчакай. Рики също е на линия. Нашата годишнина. Да, 1 година, откакто сме русалки. Стори ми се повече. Хайде. Беше най-хубавата година от живота ни. Определено беше най-странната. Мисля, че трябва да го отпразнуваме. Само 3. Страхотно. Супер. Аз ще организирам всичко. Няма да ни караш да си слагаме парти шапки. Както казах, оставете на мен. Да. Само гледай, Нейт. Ти губиш. Да. Откажи се заради Зейн. Зейн, може ли по-тихо, моля? Да, но е толкова трудно да си скромен, когато си непобедим. Просто удрей. Нетърпелив съм да те победя. Как беше това? Добре ли си? Да. Трябва да се извиниш. Спокойно, това е кафене. Постоянно нещо се разлива. Остави я, каза, че е добре. Зейн разстроена е. Махни си ръцете от мен. Ема, добре ли си? Напълно. Сигурна ли си? Да, не се тревожи. Остави ме сама. Голяма работа, че се е измокрила. Трябва да отсервира. Предупреждавам те. Аз съм клиент, няма да чакам, защото сервитьорката е непохватна. Така, ще е най-добре, ако си тръгнеш. Гониш ли ме? Моля те да напуснеш. Изхвърляш ме. Да, вън. Веднага. Мислех си, че може да излезем утре вечер. Да идем на кино. Или... Каквото ти кажеш. Какво има? Нищо. Звучи чудесно. А това е хубаво, нали? Да. Просто винаги аз се организирам. Извинявай, аз реших... Не, харесва ми. Значи си щастлив. Да. Така е. Какво става? Мъжагата ме изхвърли. Защо? Случи се малък инцидент, Сема. Тя се измокри и избяга в хладилното помещение. Уверих се, че е добре, а той ме изхвърли. Идваш ли? Не, ще се видим после. Добре ли си? Да, добре съм. Да поговорим? За малко беше. Почти щях. Разбираш ли, че аз ще изхвърлил Зейн? Да. Получи си го. Беше виновен. Чакай. Каза, че се опитал да ти помогне. Да ми помогне. Знаеше какво може да се случи, но не му пукаше. Той каза друго. Не вярвай на всичко, което ти казва Зейн. Аз бях там. Лъжец ли го наричаш? Нека да помисля. Да. Здравей! Здравей. Познай. Утре се навършва 1 година, откакто сме русалки. Поздравления! Ще го отпразнуваме. Само 3 у нас. И ти си поканен, разбира се. Трябва да дойдеш. Да, страхотно. Искаш ли помощ? Разбира се. Да кажем на Ема и Рики.
Типично за теб. Винаги мислиш най-лошото за Зейн, дори и не му даваш шанс. Значи аз съм виновна. Може би да. Може би трябва да бъдеш малко по-внимателна. Какво става тук? Изхвърли ли се Зейн от кафенето? Пита Ема. Не обвинявай мен. Вината беше негова, не моя. Хайде. Каквото и да е, ще се справим, нали? И имам чудесни новини. Луис предложи да ми помогне за партито. Не е ли страхотно? Ако тя дойде без мен. Правилно. Трябва да изгладим проблема. Добре. Какво да правим с госпожица знам всичко? Рики, ще ми се вие двете да се разбирахте. Аз се разбирам. Тя греши. Не, съвсем. Ти също не си права. Знаеш какъв е Зейн понякога. Значи вземаш нейната страна. Не вземам ничия страна. Този път, Клео, трябва да вземеш. Говори ли с нея? Да. Още ли се и на ти? Ема, и двете сте упорити. Трябва само да поговорим и... Говорихме. И според нея Аш не е направил нищо лошо. Съгласна си с мен, нали? Нищо не съм казала. Може би е време да кажеш. Клео, уредих всичко за партито. Нех осветление и музикална уредба. Страхотно, Луис. Но за това парти... Клео, може ли да поговорим? Нали не смяташ да правиш парти тук? Може би едно малко. Не е възможно, Клео. Тази седмица съм нощна смяна, лягам да спя, когато ти се връщаш от училище. Имам нужда от сън, Клео. Никакви партита. Добре. Ще го направим другаде. Знам, че няма време, но ще уредим нещо. Няма значение. Всичко се обърка, Луис. Ема и Рики още са скарани. Ще се оправите. Не мисля така. Знаеш, че Ема и Рики постоянно имат недоразумения, а аз винаги съм по средата. Но този път... Този път какво? Този път е сериозно. Ами... Ако не бяхме русалки, нямаше да сме приятелки. Може би не трябва да правим парти. Ей, не мисли така, моля те. Вие сте страхотни. Най-добрите приятелки и това няма нищо общо с факта, че сте русалки. Така ли? Да. Благодаря, Луис. Ти си най-добрият. Хайде, не се отказвай. Обади им се и им уреди среща. Добре. На неутрална територия. Здрасти, Клео. Здрасти, Рики. И Зейн. Рики каза, че искаш да поговорим. Да, но с Рики може да говорим пред Зейн. Всъщност не можем, защото... Какво прави той тук? Какво става? Исках и двете да дойдете да поговорим. За да оправим нещата. Не биваше да водите приятелите си. Аш не е направил нищо лошо. Нито пък Зейн. Напротив, за това го изхвърлих. Вече прекаляваш. Така ли? Познавам такива като теб. Какви? Приказливци. Отчаяни за внимание. Никога не си спечелил нещо с труд. Жалък си. Жалък. Добре. Как ще реагираш? Престанете! Спрете! Това не помага. Вървете си и двамата. Защо спора между две момчета застава между нас? Вината не е моя. Значи е моя. Виждате ли? Продължавате.
Това е нашата годишнина. Трябва да е специална. Трябва да празнуваме заедно. Клео, сега не ми е до празнуване. Не искам да слушам. Татко не разрешава партито да е вкъщи, затова избрах Мако. Хайде, момичета. Важно е. Приятелки сме, нали? И приятел ви моли да дойдете. 4 часа. Моля ви. Да, добре. Става. Оценявам го, Луис. Радвам се, че помогнах. Беше забавно. Ще ви хареса много. Това място е прекрасно. Благодаря. Беше страхотен. Ще се видим там. Добре, до скоро. Луис? Какво е това? Да не планираш парти? Да, нещо такова. Не си забравил за довечера, нали? До вечера. Изобщо не съм. Просто помагам тук на приятел. После ще дойда. Как мога да забравя плановете? Да не мислиш, че забравям толкова лесно? Исках да се уверя. Ще се видим там. Чакай ме. Не си добре дошъл, но дойдох. Какво ще направиш? Мога да се обадя на ченгетата. И аз се гръмни. Аз ще се забавлявам, докато дойдат. Знаеш ли, Зейн, размахването на щеката не те прави добър. Мислиш ли? На мен така ми изглежда. Можеш да ме победиш, така ли? О, да. Добре, здравеняко. Въртите на масата. Една игра. Ако спечеля, се връщам. Ако загубя, ще стоя на страна. Вече си изгонен, Зейн. Аз не печеля нищо. Така си и мислех. Само говориш. Боиш се да не загубиш. Добре, бъбривецо. Да започваме. Какво става? Едно приятелско състезание. Може би не точно приятелско, нали? Да. Луис, благодаря. Изглежда страхотно. А за какво е лаптопа? Той е изненада. Ще изчакаме да дойдат Ема и Рики. Невероятно е. Благодаря, Луис. Ще им хареса. Дано. Кога ще дойдат? Скоро. Хайде, Аш, ти можеш. Нали не вярваш, че ще спечели? Давай, Зейн, победата е твоя. Спокойно, и без това го прави за себе си. Хайде, удрай, нямаме цял ден. Кой е най-добрият? Ти си най-добрият. Още ли си уверен? Както и да е. Не ти остана място, следващият удар е невъзможен. Гледай и се учи, Аш. Гледай и се учи. Съжалявам. Трябваше ли да се впечатля? Имаш шанс, Аш. Гледай да не го пропилееш. Премести топката. Не съм я докосвал. Това се наказва с 2 удара. И от кога? Спри да измисляш правила и удрей. Зейн е просто невъзможен.
Нищо не е направил. Как не? Колко стана часът? Минава и половина. Кога трябваше да са тук? Сигурно отдавна. Става късно. Дали ще се забавят? Защо? Планове ли имаш? Да, имам оговорка с Шарлот. Съжалявам, имаме оговорка. А и това е ваша годишнина. Да, разбира се. Няма нищо. Върви. Всичко е наред. Сигурна ли си, че ще се оправиш? Да. Не се тревожи за мен. Добре. До скоро. Усещаш ли напрежението? Продължавай да си говориш. Ще ми хареса да не те виждам наоколо. Мястото ще се почисти и цяло. Какво има? Топло ли ти е? Толкова близо, но толкова далеч. Ема, ключи климат. Знам какво правиш. Кой? Аз ли? Какво е това? Ей, престанете. Брои се за удар. Ти мамиш? Ти започна. Не ме карай да довърша. Вие май наистина се побъркахте. Какво правите? Не трябваше ли да сте на друго място? Съжаляваме, Луис. Ние просто... Забравихте. Да, знам. Побързайте. Тя няма да ви чака вечно. Идваш ли? Имам по-важна работа. Just the other day, it all just felt so real, like nothing could go wrong. It was like a never-ending dream, nothing ever changed for so long. But now you've gone away, and I've tried turning the pain, and it's not the same. But I'm breathing, and I'm breathing. I'm wide awake, but I can't hear a sound. Though I'm breathing, I can't think about another you, another me, another now. Another you, another me, another now. Къде са момичетата? Нямам представа. Да забравим за това. Не искам повече проблеми. А ти? Аз също. Да пинем по нещо. Добре, дадено. Но няма да е от заведението. Какво да бъде?
Здравей! Закъснях ли? Всъщност, да. Филмът започна отдавна. Започнах да се тревожа. Извинявай, трябваше да се обадя. Но не се безпокой, ще се реванширам. Какво е това? Любимата ти храна, както я обичаш. А после може отново да гледаме любимия ти филм. Закуска в Тифани. Сериозно? Да. Знам, че си го гледала стотици пъти, но... Чудесно. Няма я. Закъсняме. Вложила е доста старание. Трябва да я намерим. Да. Виж, Рики, исках да ти кажа, че съжалявам. Аз също. Понякога съм ужасно упорита. Да, така е. Аз също съм упорита. Сигурно дори повече. Да, така е. Хайде, къде може да е отишла? Тук съм. Ами, Аш и Зейн? Забрави за тях. Просто момчета. Сладки, но глупави, горделиви момчета. Ужасно съжаляваме, Клео. Няма да се повтори. До следващия път. Няма да има друг път. Права си. Момчетата са ужасни, но вие сте по-важни. Прощаваш ли ни? Моля те. Може би. Страхотно. Хайде, да сложим начало на партито. Чакайте. I know yesterday is gone, and I'm thinking about tomorrow. How will I be? And nobody knows where we might be. Наистина ли мина само една година? Сякаш е повече. Най-хубавата година в живота ни. Our destiny. I've been waiting for shine on me. We gotta stay. Ролите озвучиха артистите Ася брат Мими Йорданова, Мариан Бачев, Чавдар Богданов. Преводач Галя Георгиева. Тон режисьор Иван Драгулов. Режисьор на дублажа Петя Силянова. Студио Медиа Линк.